Costa Rural. Аз съм Плекош Rural. А сега истинското ми име е Ивана, но сега ще играме Майнкрафт. Плекош Rural означава, че ще кажем главно Clash Royale, но ще видите много рядко на Майнкрафт или на Clash of Clans, на други работи няма да виждате много, ама маничко. Сега започваме. Създал съм тук един свят. Има клип как почвам от началото, но сега ще го довърша, си правя къща, не съм най-добрият строител, не ме хейтите, моля ви. Чакай. Чакайте, аз съм избъркал света. Само да взема малко да посъбера дърва. Имам още два канала, които са ми на двата стари телефона, които единият е Криско Лойд, другият е Криско Лойд 2 игри, а той ми е третия канал вече. Нещо ми е тъпо да се занимавам с нея канали, че нека сме от тех, няма да имам никакви абонати, все злобни коментари. Ми казах, това е най-тъпто име на света, смеш го на Play Clash Royale и като се нервих, написах, какво искаш? Аз още не знам много хубави имена за канали и съм решил на много бързо да направя. И да не се оплесваме с други работи, ама да си играем. Айде. Както виждате, още съм слаба ракия на Майнкрафт, но на лаптопа си съм развит като луд. Някой ден ще опитам да си тегля такова. Как беше бе? Няма значение. Но ще видите клипове на компютъра ми, който не е геймърски, но малко ще лаги на него. Виждаме една тиква и са скок. Малко да посъбираме. Да видим на български, че аз съм чист българин. Баща ми и майка ми не са чужденци, чисти българи са. Нито баща ми, нито майка ми не са чужденци, ако някой от вас мисли. И съм като условие да клашарства. Баща му да му е чужденец му, и родителите са чисти българи. Както виждате, аз съм просто пел геймър. Имам лаптоп, имам PlayStation 3, някой ден ще ви я покажа, но не ми работи джойстика, се добием с PlayStation 4 и ще видите на GTA 5 First Person видео на PlayStation и да мукнем и да си събирам камъка и да събирам абонати в YouTube. Това е лайв пращу. Някой ден ще видите видео с един мой приятел на име Ангел. И може би, ако искате да има
такова двойно оцеляване с ангел, пишете в коментарите и ако има... Ако искате да има, трябва да сложите палче нагоре, ако не искате да има палче надолу. Наистина най-тъпите овце на спегуна. Яла е. Общо им. Ми се заради малко трудно да игра. Хора ми казва, брат, ти си пълен с геймърски дух и какво да правя? Това е проклятие по никакъв път да си геймър. Не учиш много, както не чуете по гласа, аз съм човек, което учила много и скъсва да учи. Охо, еба съкровището трябва тук. Хора, още от сега надушвам, че този канал ще потръгне към добро. Ако удара 1000 абоната, ще помоля Кърс да съм спонсор. Казвам ви истината. Виждам един човек, който Кърс съм спонсори 10 000 абоната и колкото мене. Брат, как стигна те са абонати, бе. И така, стигна 1000. Питах Кърс, моля ли да ми са спонсори, те казаха, окей, брат. И бе така стана. Това с кришното нещо, приятели. Как виждате, взимам тинтиче. О, такива къпа да правя на Ангел. И спука му смях. Ангел ще има да ме хейти, ще има да ме обижда, ще има да... Не знаете, ще има да ме прави на 2 стотинки, а бе, какво да правя? Приятели. И ще отида на... Ще се върна там на близкото място, където съм там. Ангел да намира това. Да ми намира дома, тук на спална си, просто лето и направо да се спалне в къщата. Наблизко ще го спалвам, ще събра момичето да ме намери лесно. Дори утра, хипер, мутер, путер, лесно. Голямо ли съм? А, не. Вижда съм малко перефил с този човек. Но... Какво да правя малко? О, това ще го нося. Колко съм готино, колко ми е готино. Право да се оплаша, ако види това. На мен не ми е много приятно това носа. Тук някъде е това. Да, нека тук е там. И чао, хора. Чакайте само да се закопая. Чао, хора.